Здравейте и добре дошли в Das Auto Service Cars. Аз съм Михаил и днеска сме с Seat Leon ST Cupra 300. Много дълго име, но има и за какво. Тоест Seat Leon ST Combi 300, трябва да е 300 коня, но реално е 396. Извинявам се, 296. И на капак за всичко, колата е 4x4. Това е, айде да не го нарека ефтин, но по-достъпен вариант от Golf R и една идея малко по-скъп от Golf GTI. Но има и защо да има такава разлика, защото GTI-ката е малко по-слаба от към конски сили и доколкото ми е известно е само напредно. Тоест тук би трябвало да го сравняваме с Golf R, който е 4x4 и да, малко повече коне, около 320 доколкото си спомням. Но горе-долу сме в някакъв среден баланс между двете. А и от това, което проверих в нашото родно мобиле, арките почват от 48, може би по-приличните ще отидат към 55-6, а тази кола е само 42 000. В момента е на 84 300 км, 17-та година и е много добре поддържана. Непрекъснато е ходила на детайлинг, изцяло с керамично покритие отвънка, салона е чист, спретнат и в никакъв случай не е захабен. А въобще взето си личи, че предишният собственик е полагал доста грижи за колата, което адмирации, нали? Такъв тип автомобили обикновено се натискат до край, карат се на пържола всеки път и след това се продават на следващия без особено стабилна поддръжка. Аз лично, ако тръгна да си купувам такъв hot hatch, защото това е hot hatch, въпреки че е комби, бих искал да знам какво се е случило в колата. Доколкото ми е известно, е купена от официалното дилърство в България и целият си живот е прекарала тук. Така, както казах, имаме 296 конски сили, това е 4-цилиндров бензинов мотор с турбина, 380 Нм и го дават, че би трябвало да направи от 0 до 100 за 4,8 секунди. Да видим! Някой преброи ли го? Нямам таймер, не мога да го преброя, но ще видим в самото видео колко секунди ще излезне. Автомобил е оборудван също така и с 6 степен от DSG, автоматична скоростна кутия с двоен съединител. Честно да ви кажа, достатъчно бърза кутия е, много плавно сменя предавки и на трите режима на автомобила, които са Comfort, Sport и Cupra. След малко ще поговорим и за тях малко. Но да, определено е много приятна кутия, бърза, штрак, сменява скоростите. Имаме и пера на волана, с които също можем да сменяваме на ръчен режим. Много леко забавяне има от тях, но като цяло усещането от смяна на скорост е много приятно. Ако малко си присвием очите, можем да кажем, че други конкуренти биха били Audi S3 или RS3. Чак за RS3 не съм толкова убеден, но айде да сложим S3 в този кюб. Определено Seat, които всички знаем, че са сериозна част от VAG групата и тук са малко по-така достъпните Volkswagen, са свършили много добра работа с колата. От към интериор прилично е, има до известен степен хубави материали, има си и типичните пластмаси, които може да видите в Golf, в Passat и така нататък. Но на мен лично много ми допада. Както казах, ще поговорим малко и за режимите. Имаме 3 от тях. Имаме един бутон, който е кариран флаг състезателен. Имаме комфорт. Слагаме го сега на спорт следващата степен. Съответно дига
Оборотите за следващата предавка, държи я в обороти, педала на газта става по-респонсивен, доста адекватно се държи. Задницата, между другото, е малко игрива. И сега ще го сложим в Купра. Променя звука веднага. Да върнем малко предавки. Добре звучи. Кутията става още по-бърза. Педала става още по-респонсивен. И колата става много забавна. Определено тия 296 коня и това 4x4 са много добра комбинация. А същото време е комби, може да сложиш една камара багаж отзад и да пътуваш до морето, да си отгледаш семейството и да продължаваш да бъдеш хулиган. Волана, между другото, много ми допада. Спортен, кожен, с бели шевове. Малко на сиви отиват, ама са бели. И от тези, които са отсечени отдолу, което много ми харесва на мене. Като цяло рейката ми се струва доста бърза. С много малко вкарване завива доста, което е типично за някой по-спортен автомобил. Усеща се тежко управлението. Пълна шестичка. В смисъл, малък, бърз хот хедж. Извинявам се, не е толкова малък, но е бърз хот хедж. Хулиганка. Винаги хот хеджовете за мен са били хулиганки. Винаги много съм им се кефил. Честно казано, за първ път се качвам в Seat, но първите впечатления са много готини. Бих ли си взел такъв? Абсолютно. Особено ако съм по-млад, тепърва семейството да изграждам и така нататък. Мисля, че е наистина много адекватен автомобил. Както споменах, от към опция е много приятна. Да имаме абсолютно всичко необходимо според мен. Подгрев на седалките, климатроник, старт-стоп система има, аз лично не я обичам, но може би ще помогна за икономията на колата. ESC-то се изключва. Не съм си играл да видя какво позволява и какво не позволява, но все пак това е чужда кола и не ми е място да натискам толкова много. Но наистина е много приятна. Връщам се пак малко към интериора. Има един материал, който е плат, но имитира карбон. Изглежда добре. Отстрани, нали, на пръв поглед си прилича леко на карбон. Също така има алкантара по седалките и по вратите, което допринася малко за по-хай-енд нивото на оборудване. Все пак, нали, това е от по-скъпите елементи. Линк на обявата ще видите в описанието на това видео. Ние сме Das Auto Service Cars. Аз съм Михаил. Абонирайте се, харесвайте. Ще се видим пак. Всичко добро!